Здравейте от мен, Цицлайм. Днес ще ви покажа нов мод. Той е с специални обувки, както и нагръдници и подобни. Така, лети до айсблока, т.е. до ето този айсблок там. Това е на метало. Тъй. На металото. Така. Тъй. Сега го махаме. Тез. Тъй. Използвай джетпака, за да стигнеш до върха, който е и там горе. Вземе джетпак. Слагаме го. Тук ще го върна. Така. И започваме. Ето, да ви покажа, че не летят. Така. О, тук нещо остава. Тъй. Махаме джетпака. Използвай Heavy Boots, за да стигнем по-бързо долу до брега. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Ето, тъй. Махаме Heavy Boots. Използвай Magic Boots, за да направя лед. Така. Оп. Така. Използвай водния шлем. Махаме Heavy Boots. И взимаме водния шлем. Така. Гим. Ето вижте, не ми взима балончета, защото съм с шлем. Така. Така. Оп. Така. Махаме водния шлем. Използвай Hoverboards, за да стигнеш до брега. Там. Така. С тях вървиш по водата. Ето. Така. Скочи до айсблока с Jump Boats. Оп. Използвай каската, за да промениш времето. Опа, каската не сме сложили, нищо. Ще я взема. Така, променим времето бързо. И вече го промених и това беше всичко от мен. Довиждане!